Така. Се виждам въпросът, че това го зададох. Защо си мила с хората, така ти харесва или просто подражаваш на него? Ами, не виждам как подражавам на някого с характера си. Значи, аз не искам някой да ме разбира погрешно. Не съм от хората, които са крайно мили и не могат да кажат лоша дума на някого и така нататък. Изобщо не съм този тип хора. Някой каже ми нещо лошо. Съм ужасно злопаметна и ужасно злобна. Но първоначално съм мила с хората. Просто виждам как хора, които не са ми направили нищо, заслужават лошото ми отношение или това да бъде надменна с тях или да ги гледам пренебрежително и така нататък. За мен тези неща са глупави. Единствено такова отношение получават хората, които са се държали така с мен. Или има едно друго нещо, хората, които са се държали така с беззащитни хора. Значи, примерно, ако видя, че някой унижава някой друг, я ще унижавам него. Не го правя. Така че характера ми не е да съм крайно мила абсурд. Просто съм мила с хората, които са мили с мен.